И сега мога ви кажа един вид. А той е следния. Едни са ученици, всяка година са събирали някъде. И се чудил един от съучениците и казал, каква ще бъде вечерята, този път изпратили един тяхен съученик на животинския пазар, да разгледа животните. Отишъл той и какво да види? Козичките по 200-300 лева. Най-гадната дръглива коза 1000 лева. Защо попитал той продавача? Продавача погледна, тая ни обикновено остави. И какво ни обикновено тая грозна коза, която спи тук? Може да бе по-хубаво ти лям и хубаваме това. Ето така се засмял човек, ако повача, но повача казва, не ми ливяваш, ритния да чуеш. Той ритна с левия крак, козичката отворила лявото ученце, плава, възлих казал, не, нищо не може да бе. По-силно казал продавача, но ритна с десния крак. Козичката отворила и дясното ученце, плава, възлих казал, не, нищо не може да бе. Абе, засили се като Митко Бербатов, казал продавача и тегли един шут. Той се засилил, тегли един шут. Козичката скочила, видяла колко много хора е наблюдавал. Поклонила се и чула бурния аплодисмент. Тъка по сценария има бурния аплодисмент, да знаете. Да, просто да знаете. Не, че си ги просила такъв сценария. И запяла. Колега, пусни музиката. Сечинаме, сечина, йой-йой, йой-йой, слънце сия, слънце сия, йой-йой, йой-йой, са небеса, са провия, никой не зна, никой не зна, никой не зна, щатно сия.